първата година на персийския цар Кир, за да се изпълни Господнето слово, изговорено чрез устата на Еремия, Господ подбуди духа на персийския цар Кир и прогласи по цялото си царство, още и писменно обяви, като каза: Така казва персийският цар Кир: Небесният Бог Йехова ми е дал всички царства на света, и той ми е заръчал да му построя дом в Йерусалим, който е в Юдея. И така, който между вас от целия негов народ е наклонен неговият Бог да бъде с него, нека излезе в Йерусалим, който е в Юдея, и нека построи на Йехова Израелевия Бог, той е Бог, дома, който е в Йерусалим. На всеки, който е оцелял, в каквото и да било място, където е пришелец, нека му помогнат мъжете на онова място с сребро и злато, с имот и добитък, освен това, което доброволно би било принесено за Божия дом, който е в Йерусалим. Тогава станаха началниците на бащините домове на Юда и Вениамин, и свещениците и левитите с всички, на които Бог подбуди духа да излязат, за да построят Господния дом, който е в Йерусалим. И всичките им съседи им помогнаха с сребърни вещи, с злато, имот, добитък и скъпоценни неща, освен всичко това, което доброволно беше принасено. Цар Кир извади вещите на Господния дом, които Навуходоносор беше донесъл от Йерусалим и сложил в храма на боговете си. Тях извади персийският цар Кир чрез съкровищника Митридат и ги брои на управителя на Юда с Савасар. И ето числото им: 30 златни легена, 1000 сребърни легена, 29 ножа, 30 златни блюда, 410 сребърни блюда от втори вид и 1000 други съдове. Всички златни и сребърни съдове бяха 5400. Всички тях с Авасар занесе, когато пленниците се върнаха от Вавилон в Йерусалим. А ето хората от Вавилонската област, които се върнаха от плен, от онези, които Вавилонският цар Навуходоносор беше преселил като пленници във Вавилон, и които се върнаха в Йерусалим и в Юдея, всеки в града си, които дойдоха с Зорувавел, Исус, Неемия, Сарая, Реелия, Мардухей, Валасан, Масфар, Вагуя, Риум и Ваана. Броят на мъжете от Израилевия народ беше: Фаросови потомци 2172 души, Сефатиеви потомци 372 души, Арахови потомци 775 души, Фаат Муавови потомци от Исусовите и от Илавовите потомци 2812 души, Еламови потомци 1254 души, Затуеви потомци 945 души, Закхееви потомци 760 души, Вануеви потомци 642 души, Виваеви потомци 623 души, Азгадови потомци 1222 души, Адоникамови потомци 666 души, Вагуеви потомци 2056 души, Адинови потомци 454 души, Атирови потомци от Езекия 908 души, Висаеви потомци 323 души, Юраеви потомци 112 души, Асумови потомци 225 души, потомци от Гивар 95 души, потомци от Витлеем 123 души, Нетофатски мъже 56 души, Анатотски мъже 128 души, потомци от Азмавет 42 души, потомци от Кириятиарам, от Хефира и от Вирот 743 души, потомци от Рама и Гавая 621 души, Михмаски мъже 122 души, Ветилски и Гайски мъже 223 души, потомци от Нево 52 души, Магвисови потомци 156 души, потомци на другия Елам 1254 души, Харимови потомци 320 души,
потомци от Лот, от Адит и от Оно 725 души, потомци от Ирихон 345 души, потомци от Сеная 3630 души, свещениците Едаеви потомци от Исусовия дом 973 души, Емирови потомци 1052 души, Пасхорови потомци 1248 души, Харимови потомци 1017, левитите Исусови и Кадмиилови потомци от Одаевите потомци 74 души, певците Асафовите потомци 128 души, потомците на вратарите Силумови потомци, Атерови потомци, Талмонови потомци, Акувови потомци, Атитатиеви потомци, Соваеви потомци, всичко 139 души. Нетинимите, Сихаеви потомци, Асофаеви потомци, Таваотови потомци, Киросови потомци, Сияеви потомци, Фадонови потомци, Леванаеви потомци, Агаваеви потомци, Акувови потомци, Агавови потомци, Салмаеви потомци, Ананови потомци, Гедилови потомци, Гаарови потомци, Реяеви потомци, Расинови потомци, Никодаеви потомци, Газамови потомци, Озаеви потомци, Фасееви потомци, Висаеви потомци, Асанаеви потомци, Меонимови потомци, Нефусимови потомци, Ваквукови потомци, Акуфаеви потомци, Арурови потомци, Васалотови потомци, Меидаеви потомци, Арсаеви потомци, Варкосови потомци, Сисарови потомци, Тамаеви потомци, Несиеви потомци, Атифаеви потомци, потомците на Соломоновите слуги, Сутаеви потомци, Софаретови потомци, Феродаеви потомци, Яалаеви потомци, Дарконови потомци, Гедилови потомци, Сефатиеви потомци, Атилови потомци, Фухертови потомци от Севаим, Амиеви потомци, всички нетиними и потомците на Соломоновите слуги бяха 392 души. А ето тези, които излязоха от Телмелах, Тел Ариса, Херув, Адан и Емир, но които не можаха да покажат бащините си домове и рода си, че бяха от Израел. Далаеви потомци, Товиеви потомци и Никодаеви потомци 652 души, и от свещеническите потомци Аваеви потомци, Акосови потомци, потомци на Верзелай, който взе жена от дъщерите на Галадеца Верзелай и се нарече по тяхното име. Те търсиха регистрите си между преброените по родословие, но не бяха намерени, затова те бяха извадени от свещенството като скверни, и управителят им заповяда да не ядат от пресветите неща, докато не бъде издигнат свещеник с Урим и Тумим. Всички събрани заедно бяха 42360 души, освен слугите и слугините им, които бяха 7337 души. Те имаха и 200 певци и певици. Конете им бяха 736, мулитата им 245, камилите им 435 и ослите им 6720. А някои от началниците на бащините домове, когато дойдоха в Господния дом, който е в Ерусалим, принесоха доброволно за Божия дом, за да го издигнат на мястото му, според силата си внесоха в съкровищницата за делото 61 000 драхми злато, 5 000 фунта сребро и 100 свещенически одежди. Така свещениците, левитите, някои от народа, певците, вратарите и нетинимите се заселиха в градовете си, целият Израел в градовете си. И като настъпи седмият месец и израелтяните бяха в градовете, народът се събра като един човек в Ерусалим. Тогава стана Исус и Йоседековият син с братята си свещениците, и Зорувавел Салатииловият син с братята си, и издигнаха жертвеника на Израилевия Бог,
за да принасят все изгаряния върху него, според предписаното в закона на Божия човек Моисей. И понеже се боеха от народа на онези места, поставиха жертвеника на мястото му и принасяха върху него сутрин и вечер все изгаряния на Господа. И правиха празника на шатроразпъването според предписаното и принасяха ежедневните все изгаряния на брой, както беше наредено според определеното за всеки ден. И от тогава и постоянните все изгаряния, и приносите по новолунията, и по всички осветени Господни празници, както и тези на всеки, който би принесъл доброволен принос на Господа. От първия ден на седмия месец започнаха да принасят все изгаряния на Господа, но основите на Господния храм не бяха още положени. Дадоха пари на каменоделците и дърводелците, и ядене и пиене, и дървено масло на сидонците и тиряните, за да докарат кедрови дървета от Ливан в морето на Йопия, според както персийският цар Кир им беше позволил. И във втория месец на втората година от завръщането им при Божия дом в Йерусалим, Зоровавел Салатиловият син, Исус Йоседековият син и другите от братята им свещеници и левити и всички, които бяха дошли от плена в Йерусалим, започнаха да работят и поставиха левитите от 20 годишна възраст и нагоре да надзирават работата на Господния дом. Исус, синовете му и братята му, Кадмиил и синовете му и синовете на Юда станаха като един човек, за да надзирават работниците по Божия дом. Също и синовете на Инадад с техните синове и братя левитите. И когато зидарите положиха основите на Господния дом, поставиха свещениците в одеждите им с тръби и левитите Асафовите потомци с кимвали, за да хвалят Господа според наредбата на Израелевия цар Давид. Те пяха ответно, като хвалиха Господа и му благодареха, защото е благ, защото е довека милостта му към Израел. И целият народ нададе голямо възклицание и хвалеше Господа, понеже основите на Господния дом бяха положени. Обаче мнозина от свещениците, левитите и началниците на бащините домове, старци, които бяха видели първия дом, плачеха със силен глас, като се основаваше този дом пред очите им, а мнозина възкликнаха гръмогласно от радост, така че народът не можа да различи гласа на веселото възклицание от гласа на плача на народа, защото народът възклицаваше със силен глас и той се чуваше далеч. А неприятелите на Юда и Вениамин, като чуха, че върналите се от плена строили храма на Господа Израелевия Бог, дойдоха при Зоровавел и при началниците на бащините домове и им казаха: «Да градим с вас, защото и ние търсим вашия Бог, както вие Него, и му жертваме от времето на сирийския цар Есарадон, който ни изведе тук». Но Зоровавел, Исус и останалите началници на Израилевите бащини домове им отговориха: «Не можете вие заедно с нас да построите дома на нашия Бог, а ние сами ще построим на Господа Израилевия Бог, както ни заповяда персийският цар Кир». Тогава народът на земята отслабваше ръцете на юдейския народ и им пречеха в граденето, и наемаха съветници против тях, за да осуетят намерението им. През всички дни на персийския цар Кир, дори до царуването на персийския цар Дари. И когато царуваше Асуир, в началото на царуването му, написаха обвинение против жителите на Юдея и Йерусалим. В дните на Артаксеркс писаха Вислам, Митридат, Тавиил и другите им съслужители до персийския цар Артаксеркс. Писмото бе написано с сирийски букви и бе съчинено на сирийски език. Властникът Триум и секретарят Самса писаха писмо против Йерусалим до цар Артаксеркс, както следва. Властникът Триум, секретарят Самса и другите им съслужители, динците, афарсаксите, тарфалците, афарсяните, архевците, вавилонците, сусанците, деявците, еламците и останалите народи, които великият и славният Асенафар доведе и засели в градовете на Самария и в другите градове оттатък реката. И така, ето препис от писмото, което пратиха на цар Артаксеркс: слугите ти, мъжете, които са оттатък реката. И така,
да е известно на царя, че юдеите, които излязоха от теб при нас, като стигнаха в Йерусалим, градят бунтовния и зъл град и издигат стената, като са свързали основите. Да е известно сега на царя, че ако бъде съграден този град и бъдат издигнати стените, то няма да плащат данък, мито или пътна повинност, така че ще навредят на дохода на царете. А понеже ние се храним от палата и е неприлично за нас да гледаме вредата, която ще бъде нанесена на царя, затова пратихме да известим на царя, за да бъде издирено в книгата на летописите на бащите ти, и ще намериш в книгата на летописите и ще узнаеш, че този град е бунтовен, вреден за царете и областите, и че още от старо време са вдигали въстания сред него, поради което този град е бил опустошен. Известяваме на царя, че ако този град бъде съграден наново и бъдат издигнати стените му, няма да притежаваш нищо от сам реката. Царят отговори на властника Риум, на секретаря Самса и на другите им съслужители, които живееха в Самария и в другите градове от сам реката. Мир и прочее. Писмото, което ни пратихте, бе прочетено разумно пред мен. И като издадох указ, издириха и намериха, че този град още от старо време се е повдигал против царете и че в него са ставали бунтови и въстания. Имало е още и силни царе над Йерусалим, които владеели над всичките страни оттатък реката, на които били плащани данък, мито и пътна повинност. И така, сега заповядайте онези мъже да престанат и да не бъде съграден този град, докато не бъде издаден указ от мен. И внимавайте да не бъдете небрежни в това, да не би да порасне злото в ущърб на царете. А когато преписът от писмото на цар Артаксеркс бе прочетен пред Риум, секретарят Самса и съслужителите им, те побързаха да излязат в Йерусалим при юдеите и ги спряха на сила. Така престана работата по Божия дом, който е в Йерусалим, и остана спряна до втората година от царуването на персийския цар Дарий. А пророците Агей и Захария, Идовият син, пророкуваха в името на Израилевия Бог на юдеите, които бяха в Юдея и Йерусалим. Тогава стана Зорувавел Салатиловият син и Исус Йоседековият син и почнаха да строят Божия дом, който е в Йерусалим. С тях бяха Божиите пророци и им помагаха. А в същото време при тях дойдоха областният управител от сам реката, Татани и Сетар Вознай, и със служителите им и им казаха така: «Кой ви разреши да строите този дом и да издигнете тази стена?» После ги попитаха: «Какви са имената на мъжете, които строят това здание?» Но върху старейшините на юдеите беше окото на техния бог, така че те не можаха да ги спрат, докато работата не беше отнесена до Дари, и тогава да бъде даден писмен отговор за работата. Ето препис от писмото, което областният управител от сам реката, Татани и Сетар Вознай и със служителите му, а фарсахците, които са от сам реката, пратиха до цар Дари. Пратиха му писмо, в което беше писано така: «На цар Дари всяко благополучие. Да бъде известено на царя, че ходихме в юдейската област при дома на великия бог, и той се зида с големи камъни и се поставят дървета в стените, и това дело напредва прилежно и успява в ръцете им». Тогава попитахме онези старейшини и им казахме така: «Кой ви разреши да строите този дом и да издигате тези стени?» Още и за имената им попитахме, за да ти кажем и да запишем имената на мъжете, които са им начело. А те ни отговориха така: «Ние сме слуги на Бога на небето и земята и строим дома, който е бил построен вече преди много години, който дом един велик Израилев цар построи и довърши. Но понеже бащите ни разгневиха Бога на небето, той ги предаде в ръката на вавилонския цар Навуходоносор, халдееца, който събори този дом и пресели народа в Вавилон. Но в първата година на вавилонския цар Кир той издаде указ, за да бъде построен този Божий дом. Още и златните и сребърните вещи на Божия дом, които Навуходоносор беше взел от храма, който беше в Йерусалим,
и беше отнесъл в храма в Вавилон, тях цар Кир извади от Вавилонския храм и те бяха предадени на някой си по име Савасар, когато беше направил областен управител. И царят му каза: «Вземи тези вещи, иди, занеси ги в храма, който е в Ерусалим, и нека Божия дом бъде построен на мястото си». Тогава този Савасар дойде и положи основите на Божия дом, който е в Ерусалим. И от онова време дори до сега той се строи и още не е довършен. И така, сега ако е угодно на царя, нека бъде издирано в царската съкровищница, там в Вавилон, дали наистина е бил издаден указ от цар Кир, за да бъде построен този Божий дом в Ерусалим. И нека царят изпрати да ни извести волята си в случая. Тогава цар Дари издаде указ и претърсиха в помещенията на архивите, където бяха полагани съкровищата във Вавилон, и бе намерен в Ахмета, в палата, който е в областта на Медяните, един свитък, в който имаше такъв летопис. В първата година на цар Кир той издаде указ както следва: за Божия дом в Ерусалим нека бъде построен думът, мястото, където се принасят жертви, и да се положат здраво основите му. Височината му да бъде 60 лакътя, широчината му 60 лакътя, с 3 реда големи камъни и 1 ред нови дървета, и разноските да се дадат от царския дом, също и златните и сребърните вещи на Божия дом, които Навуходоносор взе от храма, който беше в Ерусалим, и ги донесе във Вавилон. Нека бъдат пратени назад и да бъдат върнати на храма в Ерусалим, всяка на мястото си, и да бъдат положени в Божия дом. И така, сега, областни управители отвъд реката Татани, Сетар Вознай, и съслужителите ви, афарсахсите, които сте отвъд реката, отдалечете се оттам. Не спъвайте работата по този Божий дом. Областният управител на юдеите и старейшините на юдеите нека построят този Божий дом на мястото му. При това, относно онова, което трябва да направите за тези старейшини на юдеите, за построяването на този Божий дом, издавам указ да се дадат незабавно от царския имот, от данъка на жителите отвъд реката, разноските на тези хора, за да не бъдат възпрепятствани. И каквото би им потрябвало, било телета, овни или агнета за всеизгаряне на небесния Бог, също жито, сол, вино или дървено масло, според искането на свещениците, които са в Ерусалим, нека им се дават всеки ден непременно, за да принасят благоуханни жертви на небесния Бог и да се молят за живота на царя и на синовете му. Издавам още и указ, че на всеки, който би изменил тази заповед, по тази причина да се изкърти града от къщата му, за да се изправи, и той да бъде обесен на нея, и къщата му да стане на бунище. И Бог, който е настанил името си там, нека изтреби всички царе и племена, които биха протегнали ръка, за да изменят тази заповед, за да бъде съборен този Божий дом, който е в Ерусалим. Аз, Дари, издадох указа, нека бъде изпълнено незабавно. Тогава областният управител от сам реката, Татани, и Сетар Вознай, и съслужителите им направиха незабавно така, както беше заповядано от цар Дари. Юдейските старейшини градеха успешно, насърчавани чрез пророкуването на пророка Гей и на Захария и Довия син. Те градиха и свършиха според заповедта на Израелевия Бог и според указите на персийските царе Кир, Дари и Артаксеркс. Така този дом бе завършен на третия ден от месеца Дар, в шестата година от царуването на цар Дари. И израелтяните, свещениците, левитите и останалите от завърналите се от плена направиха с веселие посвещението на този Божий дом. За посвещението му принесоха 100 телета, 200 овена и 400 агнета, а в принос за грях за целия Израел 12 козела според броя на израелевите племена. Тогава поставиха свещениците в чиновете им и левитите в отредите им за Божията служба, която се върши в Ерусалим,
според предписаното в Моисеевата книга. Завърналите се от плена направиха пасхата на 14-тия ден от първия месец, защото свещениците и левитите бяха се очистили единодушно и те всички бяха чисти, и левитите заклаха пасхата за всички завърнали се от плена и за братята си, свещениците и за себе си, и завърналите се от плена израелтяни и всички, които се бяха отлъчили от нечистотата на народите на земята и се бяха присъединили към тях, за да търсят Господа Израелевия Бог, ядоха пасхата и празнуваха празника на безквасните хлябове 7 дни с веселие, защото Господ ги развесели, като беше обърнал към тях сърцето на асирийския цар, за да укрепи ръцете им в делото на дома на Бога, Израелевия Бог. След тези събития, при царуването на персийския цар Артаксеркс, дойде Ездра, син на Сарая, син на Азария, син на Хелкия, син на Селум, син на Садок, син на Ахитов, син на Мария, син на Азария, син на Мерайот, син на Зария, син на Озия, син на Вукия, син на Ависуя, син на Финеес, син на Елиазар, син на първосвещеника Аарон. Този Ездра излезе от Вавилон и беше книжник, вещ в Моисеевия закон, който Господ Израелевия Бог беше дал, и царят му даде всичко, което поиска, понеже ръката на Господа, неговия Бог, беше над него за добро. Също и някои от израелтяните и от свещениците и певците, вратарите и нетинимите излязоха в Ерусалим в седмата година на цар Артаксеркс. Ездра стигна в Ерусалим в петия месец от седмата година на царя, защото на първия ден от първият месец той тръгна от Вавилон и на първия ден от петия месец стигна в Ерусалим, понеже добрата ръка на неговия Бог беше над него. Защото Ездра беше утвърдил сърцето си да изучава Господния закон и да го изпълнява, и да учи в Израел наредби и закони. А ето препис от писмото, което цар Артаксеркс даде на свещеник Ездра, книжника, вещ в думите на Господните заповеди и в наредбите му към Израел. Артаксеркс, цар на царете, към свещеник Ездра, книжника, вещ в закона на небесния Бог, съвършен мир и прочее. Издавам указ, така че всички, които са от Израелевия народ и от свещениците и левитите в царството ми, които биха пожелали доброволно да идат в Ерусалим, да отидат с теб, тъй като си изпратен от царя и от седемте му съветника, да изпиташ за Юдея и Ерусалим според закона на твоя Бог, който е в ръката ти, и да занесеш среброто и златото, което царят и съветниците му доброволно принасят на Израелевия Бог, чието обиталище е в Ерусалим, както и всичкото сребро и злато, което ти би събрал от цялата Вавилонска област, заедно с доброволните приноси на народа и на свещениците, които биха принасяли доброволно за дома на своя Бог в Ерусалим. Затова купи веднага с тези пари телета, овни, агнета, с хлебните им приноси и възлиянията им, и ги принеси върху жертвеника на дома на вашия Бог, който е в Ерусалим. И каквото се види угодно на теб и на братята ти, да направите с останалото сребро и злато, направете според волята на вашия Бог. А съдовете, които са ти дадени за службата на дома на твоя Бог, предай ги пред Иерусалимския Бог. И каквото повече би потрябвало за дома на твоя Бог, което стане нужда да изразходваш, изразходвай го от царската съкровищница. Аз, цар Артаксеркс, издавам указ до всички ковчезници, които са отвъд реката, всичко, което би поискал от вас свещеник Ездра, книжникът, вещ в закона на небесния Бог, да бъде дадено веднага, до 100 таланта сребро, до 100 кора жито, до 100 бати вино, до 100 бати дървено масло и неопределено количество сол. Каквото и да е заповядано от небесния Бог, нека се направи точно за дума на небесния Бог, да не би да дойде гняв върху царството на царя и на синовете му. При това ви известяваме относно свещениците,
левитите, певците, вратарите, нетинимите и слугите на този Божий дом, че на никого от тях няма да бъде законно да се наложи данък, мито или пътна повинност. И ти, Ездра, според мъдростта, която имаш от твоя Бог, постави управници и съдии, които да съдят целия народ, който се намира отвъд реката, и те всички да са такива, които знаят законите на твоя Бог, и поучавайте всеки, който не ги знае, а против всеки, който не пази законите на твоя Бог и царския закон, нека се изпълнява незабавно против него присъдата, било за смърт, за заточение, за конфискуване на имот или за затвор. Благословен да бъде Господ, Бог на нашите бащи, който е вложил такава мисъл в сърцето на царя, да прослави дума на Господа, който е в Ерусалим, и е направил да намеря милост пред царя и съветниците му, и пред всички силни първенци на царя, така понеже ръката на Господа моя Бог беше над мен за добро, аз се ободрих и събрах от Израел някои повидни хора, за да излязат заедно с мен. А ето началниците на бащините им домове, ето и родословието на онези, които излязоха с мен от Вавилон при царуването на цар Артаксеркс. От Финеесовите потомци – Гирсон, от Итамаровите потомци – Даниил, от Давидовите потомци – Хатус, от потомците на Сехания, от Фаросовите потомци – Захария, и с него бяха преброени по родословието на всички от мъжки пол 150 души. От Фаат Муавовите потомци – Зараевият син Елионай, и с него 200 души от мъжки пол. От Сеханиевите потомци – Язиловият син, и с него 300 души от мъжки пол. От Адиновите потомци – Йонатановият син Евет, и с него 50 души от мъжки пол. От Еламовите потомци – Готоливият син Исая, и с него 70 души от мъжки пол. От Сефатиевите потомци – Михайловият син Зевадия, и с него 80 души от мъжки пол. От Йоавовите потомци – Ехиловият син Авди, и с него 280 души от мъжки пол. От Селомитовите потомци – Йосифовият син, и с него 160 души от мъжки пол. От Винаевите потомци – Захария, Виваевият син, и с него 28 души от мъжки пол. От Азгадовите потомци – Йоанан, Акатановият син, и с него 110 души от мъжки пол. От следващите Адоникамовите потомци – следните, чието имена са Елифалет, Еил и Семая, и с тях 70 души от мъжки пол. А от Вагуевите потомци – Утай и Завуд, и с тях 70 души от мъжки пол. Тези събрах при реката, която тече към Аава, и там се разположихме на стан 3 дни, а като прегледах народа и свещениците, не намерих там нито един от потомците на Леви. Тогава пратих заповедните хора Елиезер, Ариил, Семая, Елнатан, Ярив, Елнатан, Натан, Захария и Месулам, и за благоразумните мъже Йоярив и Елнатан, и им дадох поръчка до началника на мястото Касифия Идо, и им казах какво да казват на Идо и на братята му, нетинимите, на мястото Касифия, да ни изпратят служители за дома на нашия Бог. И понеже добрата ръка на нашия Бог беше над нас, те ни доведоха един разумен човек от потомците на Маалия, син на Леви, син на Израел, също и Саравия с синовете му и братята му 18 души. А Савия и с него Исая от Мерариевите потомци, братята му и синовете им 20 души, и от нетинимите, които Давид и първенците бяха определили за прислуга на левитите, 220 нетиними, всички те бяха споменати по име. Тогава прогласих пост там при реката Аава, за да се смирим пред нашия Бог и да просим от него добър път за нас, за децата ни и за целия ни имот, защото ме беше срам да поискам от царя войници и конници, за да ни помагат против неприятели по пътя, понеже бяхме говорили на царя,
ръката на нашия Бог е за добро над всички, които го търсят, а силата и гневът му са против всички, които го изоставят. И така, постихме и се молихме на нашия Бог за това и той ни послуша. Тогава отделих 12 от главните свещеници, Саравия, Асавия и с тях 10 от братята им, и претеглих от среброто, златото и вещите, които царят, съветниците му и първенците му и целият Израел, който се намираше там, бяха дали в принос за дома на нашия Бог. И така претеглих в ръката им 650 таланта сребро, 100 таланта сребърни вещи, 100 таланта злато, 20 златни блюда, 1000 драхми на тегло и 2 съда от добра лъскава мед, скъпоценни като злато. И им казах: Вие сте святи на Господа и вещите са святи, защото среброто и златото са доброволен принос на Господа, Бога на бащите ви. И така, внимавайте и ги пазете, докато ги претеглите пред началниците на свещениците и левитите и началниците на Израелевите бащини домове в Ерусалим, в стаите на Господния дом. И така, свещениците и левитите приеха среброто, златото и вещите в размер на това тегло, за да ги донесат в Ерусалим, в дома на нашия Бог. Тогава, на 12-тия ден от първия месец, станахме от реката Аава, за да отидем в Ерусалим, и ръката на нашия Бог беше над нас за добро и ни избави от неприятелска ръка и от причакващи по пътя. И когато стигнахме в Ерусалим, седяхме там 3 дни, а на 4-тия ден в дома на нашия Бог среброто, златото и вещите бяха претеглени в ръката на Миримота, син на свещеник Урия, с когото беше Елиазар, Финеесовият син, и с тях левитите Йозават, Исусовия син, и Ноадия, Вануевият син. Всичко бе предадено под брой и по тегло, и цялото тегло бе същевременно записано. Завърналите се от плен, които бяха дошли от заточение, принесоха всеизгарения на Израелевия Бог, 12 телета за целия Израел, 96 овена, 77 агнета и 12 козела в принос за грях, всички тях в всеизгарения на Господа. И предадоха царските поръчки на царските сатрапи и на областните управители от сам реката, и те помагаха на народа и на Божия дом. Като се свърши това, първенците дойдоха при мен и казаха: Израелевият народ и свещениците и левитите не са се отделили от народите на тези земи, що се отнася до техните мерзости, мерзостите на ханаанците, хетите, ферезейците, евусейците, амонците, муавците, египтяните и аморейците, защото са вземали от дъщерите им за себе си и за синовете си, така че святият род се е смесил с народа на тези земи. Дори ръката на първенците и на повидните лица е била първа в това престъпление. Като чух това, раздрах дрехата и мантията си, скубах космите от главата и от брадата си и седях смутен. Тогава при мен се събраха всички, които треперят от думите на Израелевия Бог поради престъплението на онези, които са били в плена. И седях смутен до вечерната жертва, а по време на вечерната жертва станах от унижението си и с раздраната си дреха и мантия преклоних колене и като прострях ръцете си към Господа моя Бог, казах: Боже мой, срамувам се и се червя да повдигна лицето си към Теб, Боже мой, защото нашите беззакония превишиха главите ни и престъпленията ни пораснаха до небесата. От дните на бащите си до днес ние сме били много виновни и поради беззаконията си ние, царете ни и свещениците ни, бяха предадени в ръката на чуждоземните царе под меч, в плен, на разграбване и на посрамване на лицата ни, както е днес. И сега, за много малко време, Господ нашият Бог показва милост към нас, за да се опази между нас остатък и за да бъдем закрепени в Неговото свято място, за да може нашият Бог да просвещава очите ни и да ни даде малко отдих в робството ни. Защото сме роби, но и в робството ни нашият Бог не ни е изоставил, а е благоволил да намерим милост
пред персийските царе, за да ни съживи, за да издигнем дома на нашия Бог и да поправим развалините му и да ни даде ограда в Юдея и Йерусалим. Но сега, Боже наш, какво да кажем след това, защото изоставихме заповедите, които си дал чрез слугите си, пророците, като си казал: земята, в която влизате, за да я завладеете, е земя осквернена от гносетиите и от мерзостите на народите на тези земи, които са я напълнили от край до край с нечистотиите си. И така, сега не давайте дъщерите си на синовете им, и не вземайте техните дъщери за синовете си, и не съдействайте на никого за мира или благоденствието им, за да се укрепите и да ядете благата на тази земя и да я оставите в наследство на потомците си завинаги. А след всичко, което е дошло върху нас, поради нашите лоши дела и поради голямото ни престъпление, тъй като Ти, Боже наш, си се въздържал да не ни накажеш според беззаконията ни и си не дал такова избавление, трябва ли ние да нарушим пак Твоите заповеди и да се сродяваме с народите, предадени на тези мерзости? Ти не би ли се разгневил на нас, докато ни довършиш, за да не остане никакъв остатък и никой оцелял? Господи Божи Израилев, праведен си, защото ние сме остатък оцелели, както сме днес. Ето, пред Теб сме с престъплението си, защото поради него не можем да се изправим пред Теб. А докато Ездра се молеше и се изповядваше с плач, паднал пред Божия дом, при него се събра от Израел едно много голямо множество мъже, жени и деца, защото народът плачеше много горчиво. Тогава Сехания, Ехиловият син от Еламовите потомци, проговори и каза на Ездра: «Ние извършихме престъпление против своя Бог, като взехме чужденки от племената на земята. Все пак обаче сега има надежда за Израел относно това. И така, сега нека сключим завет с нашия Бог да напуснем всеки тези жени и родените от тях, съгласно съвета на господаря ми и на онези, които треперят от заповедта на нашия Бог, и нека постъпим според закона. Стани, защото това нещо принадлежи на теб, и ние сме с теб. Бъди храбър и действай». Тогава Ездра стана и закле началниците на свещениците, на левитите и на целия Израел, че ще постъпят според това заявление, и те се заклеха. Тогава Ездра стана отпред Божия дом и отиде в стаята на Йоанан, Елиасиловият син, но когато стигна там, не яде хляб и не пи вода, защото тъжеше за престъплението на онези, които са били в плена. После прогласиха по Юдея и Йерусалим между всички върнали се от плена да се съберат в Йерусалим и да бъде конфискуван целият имот на всеки, който не би дошъл в срок от 3 дни според решението на началниците и старейшините, и сам той да бъде отлъчен от обществото на онези, които са били в плен. И така, за 3 дни в Йерусалим се събраха всички юдови и вениаминови мъже. Беше 9-ият месец на 20-ия ден от месеца. И целият народ, като седеше в двора пред Божия дом, трепереше поради това нещо и от поройния дъжд. Тогава свещеник Ездра стана и им каза: «Вие сте извършили престъпление, като сте взели чужденки за жени и сте увеличили виновността на Израел. И така, сега се изповядайте на Господа Бога на бащите си и изпълнете волята му и се отлъчете от племената на тази земя и от чужденките жени». Тогава цялото събрание отговори със силен глас: «Както си казал, така подобава на нас да направим». Народът обаче е много и понеже времето е много дъждовно, не можем да стоим вън. При това работата не е за един ден, нито за два, защото сме мнозина, които сме съгрешили в това. Затова нека нашите първенци бъдат назначени да надзирават тази работа за цялото общество и в определени времена нека идват пред тях всички, които са взели за жени чужденки по нашите градове, и заедно с тях старейшините на всеки град и съдиите му, докато се отвърне от нас пламенния гняв на нашия Бог поради това. И понеже само Йонатан, Асаиловият син, и Азаия, Текуевият син, станаха да се противят,
с Месулам и левити на Саватай, които ги подкрепиха, затова завърналите се от плена постъпиха така, и към свещеника Ездра се отделиха някои началници на бащини домове, според бащините си домове, всеки по име, и те седнаха на първия ден от десетия месец да изследват тази работа, и до първия ден от първия месец свършиха с всички мъже, които бяха взели за жени чужденки. Между потомците на свещениците се намериха такива, които бяха взели за жени чужденки, от синовете на Исус, Йоседековият син и братята му Маасия, Елиезер, Ярив и Годолия. Те дадоха ръцете си в общение, че ще напуснат жените си, и като престъпници принесоха за престъплението си овен от стадото. А от емировите потомци Анани и Зевадия, от харимовите потомци Маасия, Илия, Семая, Ехил и Йозия, от пасхоровите потомци Илионай, Маасия, Исмаил, Натанаил, Йозават и Еласа, а от левитите Йозават, Семей, Келая, който е Келита, Петая, Юда и Елиезер, от певците Елиасиф и от вратарите Селум, Телем и Ури, а от Израел, от фаросовите потомци Рамия, Езия, Мелхия, Миямин, Елиазар, Мелхия и Ваная, от еламовите потомци Матания, Захария, Ехил, Авди, Еримот и Илия, от затуевите потомци Илионай, Елиасиф, Матания, Еримот, Зават и Азиза, от вивайвите потомци Йоанан, Анания, Завай и Атлай, от ваниевите потомци Месулам, Малух, Адая, Ясуф, Сеал и Рамот, от Фаат Муавовите потомци Адна, Хелал, Ваная, Маасия, Матания, Веселил, Вануй и Манасия, от Харимовите потомци Елиезер, Есия, Мелхия, Семая и Симеон, Вениамин, Малух и Самария, от Асумовите потомци Матенай, Матата, Зават, Елифалет, Еремай, Манасия и Семей, от Ваниевите потомци Маадай, Амрам и Уил, Ваная, Ведея, Хелуй, Вания, Миримот, Илиасиф, Матания, Матенай, Яасо, Вани, Вануй, Семей, Селемия, Натан, Адая, Махнадевай, Сасай, Сарай, Азариил, Селемия, Самария, Селум, Амария и Йосиф, от Невоевите потомци Еил, Мататия, Зават, Зевина, Ядав, Йоил и Ваная. Всичките бяха взели чужденки за жени, и някои от жените бяха им родили деца.